Здравейте, уважаеми зрители! На 15 и 16 май 2024 година в първа аудитория на Медицинския университет Варна се проведе специализирано обучение във връзка с последните промени в Закона за обществени поръчки и използването на новите електронни формуляри за обществени поръчки. По този повод, наши гости в студиото на първата и единствена университетска телевизия Movie TV, лицензирана от Съвета за електронни медии, са инженер Деян Гранчаров, помощник ректор в Медицинския университет Варна, и Йордан Халаджов, главен редактор на списание ЗОП+. Здравейте, господа, и добре дошли в нашето студио. Инженер Гранчаров, каква беше целта на това обучение? Целта на обучението беше да повишим знанията и уменията на нашите специалисти в областта, тъй като снабдяването на почти всички стоки и услуги и строителство в Медицинския университет Варна преминават през тези процеси. И на обучението поканихме, присъстваха хора от всички наши отдели, не само от специализирания отдел обществени поръчки, а също така колеги от отдел юридически, финансово-счетоводен, собственост и стопанство, финансови контрольори, от студентски столови общежития, и с цел да подпомогнем съзнания на нашия регион, на обучението поканихме и колеги от други структури, университетските болници, Света Марина, очна болница, болницата по акушерство и гинекология, също така от РЗИ, Центъра за спешна медицинска помощ, от висшите университети, Висшето военноморско училище, Икономически университет и други. А кои бяха лектори в това обучение? На лекторите бяха Ивайло Стоянов, магистър специалност право, правен консултант, специалист списание ЗОП+, с дългогодишен опит като експерт и лектор и процесуален представител с над 100 публикации в областта на обществените поръчки. И вторият ни лектор беше Йордан Халаджов, главен редактор на списание ЗОП+, с дългогодишен опит, също експерт в обществените поръчки, председател на управителния съвет на Националното сдружение, експерт по обществени поръчки и електронни поръчки, който присъства при нас. Да, аз предлагам да дадем малко повече разяснения в тая специфика. Господин Халаджов, ако можете да ни кажете как дефинирате накратко предизвикателствата, пред които са изправени възложителите на обществените поръчки след последните промени в закона? На първо място аз искам да благодаря на ръководството на Медицинския университет за възможността да споделим нашия опит в областта на обществените поръчки и да благодаря за поканата за това интервю. Като цяло, предизвикателствата в сферата на обществените поръчки са доста. Закона за обществените поръчки е един от най-често изменените и променени закони. Отделно от това има непрекъснато промяна и влизащи в сила нови регламенти, които имат директно приложение в нашето законодателство. Имаме, разбира се, и така предизвикателства, свързани с използването на електронната система за обществени поръчки. Всички тези предизвикателства поставят така под доста голям стрес колегите, които се занимават с възлагателния процес. Те самите осъзнават и важността на правилното изпълнение и правилното прилагане на законодателството, тъй като всички обществени поръчки подлежат така на доста сериозен контрол. Така че предизвикателствата са доста сериозни и така колегите трябва да бъдат непрекъснато на щрек, да не допускат грешки и да могат да изпълняват възложените им задачи. А от вашия опит като лектор и консултант, дали идентифицирате някаква закономерност, идентичност в самите проблеми, които най-често срещат възложителите в своята практика? Сферата на обществените поръчки е доста обширна. Тя по своето същество представлява една бездна и във всяка една област има конкретна специфика. Разбира се, има често допускани грешки, има често срещани проблеми, които най-вече са продиктувани от, както казах преди, честата смяна на законодателството, на нормативната уредба и сега най-вече в последно време новите образци, които влезаха в сила от февруари месец, новите образци на Европейската комисия, които са задължителни за нас. Доста различни са и доста предизвикателства има и в тях.
Считате ли за достатъчни предприетите от законодателите мерки за уеднаквяване практиката на методическите, на контролните и одитните органи по прилагането на Закона за обществени поръчки? За да бъда честен, ще кажа, че винаги може да се направи още нещо, но не можем да отречеме и така усилията, които полагат колегите от Агенция по обществени поръчки, за да непрекъснато да обновяват своите методически указания, да дават нови такива. Горещите им линии, които са за указания във връзка с работата с системата, действително там има доста сериозен напредък по отношение на методическите указания, които се дават в реално време и чрез сайта на Агенция по обществени поръчки. Има много полезни неща. Колегите трябва да бъдат достатъчно така отговорни и да се запознават на време с тях. Инженер Гранчаров, предстоят ли още такива обучения? Да, както каза нашия лектор господин Халаджов, това е една необхватна бездна обществените поръчки и ние постоянно се опитваме да апгрейдваме знанията на нашите специалисти и то не само на хората, които конкретно работят с обществените поръчки, а също така и всеки един в нашия университет по някаква форма е свързан с това нещо, тъй като в началото казахме, че всяка една доставка и всяка една услуга и строителство почти минават през тези процеси, както и това прекрасно студио също е направено с обществена поръчка. Така че ние се опитваме постоянно да повишаваме знанията и уменията и не само на нашите колеги, и свързаните с нас университетски болници и другите медицински центрове и структури, които са във Варна. Също така и колегите да си сътрудничим, да си помагаме. Този път решихме да направим една по-различна форма, да поканим лекторите тук при нас, за да можем максимално да им оползотвориме времето и не само това, което те са подготвили като лекции, които бяха много интересни, но и да направим една дискусия и колегите да си зададат въпросите, които тях ги интересуват. Ще събереме още информация от колегите, но мисля, че се получи доста добра формата и вероятно ще искат самите те да я повторим пак. Така че се надяваме за нови срещи с колегите и с специалисти в тази област. Благодаря. И аз благодаря, за нас беше удоволствие. Аз ви благодаря за участието. Със сигурност едно много полезно обучение. Благодаря ви. Благодаря ви.